Хероин за близо 13 милиона и половина лева задържаха при акция МВР Данс и Гранична полиция. Община Димитровград с нов супермодерен сайт. Психотерапевт разкрива кой е във Фейсбук. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новинарската емисия на ETV на 12 ноември. 112 кг хероин за близо 13 милиона и 500 хиляди лева бяха открити в Нива край Свиленградското село Щит в близост до българо-турската граница. Дрогата е намерена при специализирана операция на МВР, ДАНС и Гранична полиция. Задържани са двама души, баща и син от Свиленград. Огромното количество хероина било скрито в силно пресечена местност само на 15 км от границата с Турция. При последвалите следствени действия в Свиленград са задържани 60-годишният Сребро Сребрев, който преди 3 години е излежал 17-годишна присъда за убийство и отвличане, и 32-годишният му син Михаил Сребрев. Лицата са си направили едно депо, от което да претоварват съответния наркотик. Реално схемата функционира пред легална земеделска дейност. Те са обработвали земи непосредствено в района на 309-та пирамида, което им осигурява един легален, безпрепятстван достъп до мястото. Двамата мъже са задържани за 72 часа, повдигнато им е обвинение. От жилищата им са иззети револвер, патрони, множество телефони и сим-карти. Понастоящем смея да твърдя, че продължават извършването на всички неотложни процесуално-следствени действия, като разследването към момента се извършва от разследващи агенти в ДАНС. Хероинът е бил внесен от Турция и е бил предназначен за Западна Европа. Заради засиления контрол по граничните пунктове, контрабандистите търсят нови схеми за трафик и се преориентират през зелена граница. От началото на годината до сега на наша територия са задържани над 1 тон хероин, половин тон синтетични наркотици, над 100 кг кокаин и над 50 тона марихуана и канабис. Хасков ли е поема поста заместник главен секретар на МВР? Това е Георги Костов. Назначението му бе обявено от министъра на вътрешните работи Веселин Вучков. Георги Костов е роден през 1967 година в Хасково. Завършил е математическата гимназия, а по-късно и Висшият технически университет в София. Работи в системата на МВР от 1999 година. 32 208 лица са опитали да влязат на територията на България от началото на 2014 година, съобщи още в Хасково главният секретар на МВР Светлозар Лазаров. 30 047 са случаите на границата ни с Турция. Това е 2,6 пъти повече в сравнение с същия период на 2013 година. На зелена граница са задържани 3264 лица, на КПП 1254. От турска страна са задържани 5099 лица. Сами са се върнали обратно 20 430, съобщи Светлозар Лазаров. Българо-гръцка граница. Предприети опити за незаконно преминаване. 2161 лица. Увеличение 88% спрямо 2013 година. Същия период. Като от тях задържани от нас 277 лица. Задържани от гръците 407 лица. Самостоятелно върнали се на гръцка територия 1477 лица. Виждате за какъв натиск става дума и по турската граница, и по българо-гръцката граница. Фалшиви ръчни часовници и лекарства без документи за произход задържаха тази нощ митническите служители на капитан Андреево. На пункта пристига автобус, пътуващ по редовната линия Истанбул-Букурещ. Митническите служители го селектират за проверка, при която се установява, че в багажа на румънска гражданка се съдържат 115 ръчни часовници от различни известни марки. От личните обяснения на двамата става ясно, че часовниците са закупени изгодно от Турция и са предназначени за продажба в Румъния. Стоката е задържана поради съмнение, че нарушава права върху интелектуалната собственост. За случай ще бъдат сезирани официалните правопритежатели на съответните търговски марки. В същия автобус от друг пътник, турски гражданин, митническите служители са задържали 58 броя опаковки лекарствени средства за лечение на очни заболявания. Пътникът е декларирал пренасенето на хапчетата, но не е представил необходимите документи, доказващи произхода на стоката.
Профикредит България ЕОД предоставя възможност на Милена Христозова да сключи споразумение за предоговаряне на задълженията по договора за потребителски кредит. Това дава възможност и за съществено редуциране на дълга при определени условия. Това се казва в отговор на компанията до телевизия ETV. Както вчера ви разказахме в новините, 58-годишната жена от Симеоновград се оплака, че преди 3 години е теглила бърз кредит от 1800 лева, но сега дължи 14 600 лева. Клиентката имала право да се откаже от сключения договор, но отказ не е извършен. Имала е право да извърши предсрочно погасяване, при което е нямало да дължи лихви за оставащия срок на заема, което не е сторено, се казва в подробния отговор на Профикредит. Всеизвестен е факта, че ресурсът на небанковите институции е многократно по-скъп от този на банките, с оглед на факта, че не могат да осъществяват влагонабиране. Лихвите по кредитите на небанковите институции достигат и над 200%, се казва още в становището. От Профикредит са категорични, че Милена Христозова е била запозната с условията при сключване на договора за кредит. За нас е необяснимо 3 години след усвояването на заема клиентката да информира, че не е била наясна с параметрите, добавят от компанията, и заявяват, че редът за кандидатстване и отпускане на кредит от Профикредит България ЕОД е публично оповестен на сайта на компанията във всеки един от офисите. И към днешна дата компанията предоставя възможност на Милена Христозова да сключи споразумение за предоговаряне на задълженията по договора за потребителски кредит, твърдят от Профикредит. Средно ниво на образованието и здравеопазването в Хасковска област отчита Института за пазарна икономика в сътрудничество с Региостат. Проучването дава актуална картина за развитието на регионите въз основа на близо 60 показатели в 8 категории. По скалата от 1 до 5 като ниво на предлагано здравеопазване, регионът на Хасково попада в ниво средно. Много добро е определението за здравните услуги в регионите Габрово, Стара Загора, Плевен, Кюстендил, София, Столица и Враца. Графата слабо са вписани Силистра, Разград и Шумен. За разлика от средното място при здравеопазването, при образованието Хасково област е вписана в колонката с незадоволително, заедно с Търговище, Разград, Монтана, Перник, Пазарджик, Ямбол и Добрич. Най-зле е образованието в Сливен. Оценка добър хасковски регион получава за околна среда, социална среда и инфраструктура. Средна оценка има още за демография и данъци администрация. За икономическа среда получава оценка незадоволителна. Друга статистика отчита скок на средната заплата в областта 48 лева. През януари тя е била 572 лева, а през септември 620 лева. От днес децата от училище Климент Охридски вече посещават занятия в титулярната сграда след почистване и ремонт. Припомняме, че приземните етажи на голямата сграда на училището беше наводнено при бедствието в Хасково на 25 октомври. Със себе си водата отнесе 8 тона нафта и унищожи техника, столова и кабинетите по трудово обучение. Така близо 2 седмици възпитаниците на Климент Охридски провеждаха часове в сградата на професионалната гимназия по селско стопанство. Съсипана документация и изпочупена техника, кални и мокри класни стаи. Такава беше обстановката в училище Климент Охридски след потопа в Хасково. Бедствието обаче не изплаши никого. И така, 2 седмици след потопа всичко е чисто и предстои ремонт на преземния етаж. Благодаря на Господ за това, че ми е дал възможност да работя в такъв екип. От амбициозни хора с възможности, готови да реагират при всички случаи, затова, че всички сложихме бутушите в понеделник и не се оплашихме, а започнахме. Оттам нататък вече трябва да благодаря на нашите дарители до тук не малко. И се радвам, че децата днес са тук и са огласни пак тази сграда от училищен смях. Така едно второ откриване на учебна година днес. Така се чувстваме всички. Днес единственото, по което се познава, че тук е имало наводнение, леката миризма на нафта в близост до приземния етаж. Причината е, че заедно с водата си отиде и 8 тона нафта, с която трябваше да се отопляват децата. Те обаче няма да останат на студено, а директорът ще търси варианти за възстановяване на горивото, тъй като това няма да се случи от застрахователя. Сега ми предстои да поискам от резерва на училищата, който е определен за спешни случаи. Така че надявам се и от общината на малко помощ, примерно за другите належащи ремонти, аз да отделя средства за нафтата.
Всички помещения в сградата вече са били дезинфекцирани. В момента съхне и грижливо водени от училището архив за последните 50 години. Надежда за спасението му има и е възможно той да бъде възстановен. Куриоз, по-старите документи са правени от по-качествена хартия. Някои от тях вътре имат и сухи страници, дори след всичко това. Доста от главните книги, почти всички главни книги ги сушим в момента. Надявам се да бъдат възможни за употреба и за проверка. Сега предстои наводнените стаи да бъдат ремонтирани, след като застрахователите направят оценка на щетите. В бедствието на училището помогнаха много дарители. Акции организираха Хасковската езикова гимназия и училище Христо Ботев в село Караманци. Много танцови състави, фирми и граждани също подадоха ръка на учебното заведение. Новия си сайт представи днес община Димитровград. Освен информация за града, той предлага и дистанционна онлайн справка за извършваните от Димитровградската кметска администрация услуги. Сайтът ще заработи напълно до часове. Общо 8 ще са предлаганите електронни услуги. Те засягат дейността на общинските отдели, гражданска регистрация и административно обслужване, както и общинска собственост. Визията не е помпозна, а е изключително изчистена и осигурява яснота при използването на сайта. При създаването на сайта са проучени и използвани опит и практики от водещи европейски градове. Порталът на Димитровград е създаден по най-новите тенденции на уеб дизайна или така наречения адаптивен дизайн и може да се използва от всякакъв вид мобилни устройства. Обновена е изцяло наличната справочна информация. Включени са динамична фото и видеогалерии, както и анкети, описани в детайли дейностите на общински предприятия, както и на общинския съвет. Конкурс за сурвачки организира младежки център Димитровград. В него могат да участват ученици от 1 до 8 клас. Наградите на отличените ще бъдат връчени на 12 декември. Целта на конкурса е да провокира интереса на децата към символиката на коледната и новогодишната обредност и традиции. Да вникнат в смисловото значение на дряновото клонче и на използваните материали за украса, вложени в сурвачката, да съхранят културната памет и почувстват духовната си принадлежност и национално самочувствие в глобализиращия се свят. Сурвачките могат да бъдат предадени до 10 декември в Историческия музей в Димитровград. Всички сурвачки ще участват в благотворителния базар «Да помогнем на Биляна». Биляна е млада жена от Димитровград, която се нуждае спешно от операция. Дипломният проект към Института за психотелесна терапия на психотерапевтът Кремена Станилова разкрива кой е във Фейсбук. Наблюдавайки себе си и другите, тя констатира, че е заблуда да мислим, че можем да се скрием в мрежата. Вижте как. Всичко говори кои сме. Статуси, снимки, постинги, споделени песни, приятелите ни, коментарите и харесванията ни. На тази база психотерапевтът Кремена Станилова съпоставя 5 характера. Единият тип са така наречените бягащи. Те изчезват от комуникация. Възможно е да се крие зад някакви духовни идеи. Нали? Него го няма. Емоцията е няма. Нали? Всичко е нещо горе. Друг тип са зависимите. Те често крадат информация, консумират пасивно. Това са хора, които нямат принос в мрежата. Фейсбук обитават и така наречените издръжливци. Те пускат бомби, дразнят другите, за да получат комуникация от типа садомазо верига. Има едни, които са така наречените контролиращи. Те са имиджовия тип и всъщност там има много интересни профили. Там има много принос. Интересни статуси, интересни публикации. Всъщност, контролиращия му казва, че е царя на човешката джунгла. Следват скованите. Това са правилните хора. На традициите и семейността комуникацията им тече между черно и бяло. Застават зад социално правилни позиции, защото не могат да отстояват собствената си истина. Изследването държи на оговорката, че няма чисти характери и можем да преминаваме от един към друг тип. Ето и един съвет. Каквато и да е профилната снимка, наскоро си ми хрумна, че прилича на филмов плакат, който е представено най-доброто от човека, но не знаеш какъв е филма. Трябва да отидеш да го изгледаш. Според едно друго изследване, което прави паралел между хора с Фейсбук и такива, които нямат, се оказва, че тези, които отсъстват от социалната мрежа, имат по-високо ниво на задоволство от себе си и от живота.
Античната вила Армира е на трето място в класацията «Чудесата на България». До момента ивайлоградската забележителност е получила 13% от гласовете на хората. Вотът се упражнява на интернет страницата на класацията, а вече настъпи последният етап от кампанията. Вила Армира се състезава в раздел атракции в тази годишната класация за чудесата на България. Към момента на второ място е крепостта Перистея край град Пещера с 23%. Челната позиция заема крепостта Трансмариска в близост до Тутракан, която е получила 61% одобрение. Към момента тече заключителният етап от кампанията, а преди това Вила Армира се прибори за първото място в топ 20. Общо 85 атракции и 33 открития бяха номинирани в класацията «Чудесата на България» тази година. Своите предложения даваха общини, национални и регионални музеи, експерти в местната и държавната власт, както и едни от най-големите български учени. Сега в финалната фаза ивайловградската вила Армира има реалния шанс отново да спечели призовото първо място. За целта обаче трябва да се гласува. Това става на сайта на класацията чрез електронна поща до края на месеца. Тогава ще приключи и кампанията. След като бе напълно реставрирана, вила Армира бе вписана в списъка на 100 национални туристически обекта. По обем, разнообразие и качество на мраморната украса, римската къща към Ивайловград е уникален паметник не само в днешните български земи, но и в границите на някогашните римски провинции на Балканите. Преди броя дни поста на министър на младежта и спорта пое Красен Кралев. Кои са основните проблеми за решаване в сферата на спорта и какво очаква да се направи на местно ниво? Попитахме някои от ръководителите на хасковските клубове. Кои са основните проблеми в сферата на спорта, с които ще трябва да се справя новия спортен министър? Основното е финансирането на спортните клубове. Ако той даде на клубовите за масовата и за детско-юношеските гарнитури, няма да сгреши, защото ние знаем, че пък за високото спортно майсторство големите клубове си имат големи спонсори. Най-вече с финансовата част на министерството, на клубовите, на федерациите, и най-вече на клубовите, защото там са кове желязото, там се правят състезателите. Трябва да застане първо зад спортистите и да влезне в залата и да тренира с тях, да погледне в окулокаяно състояние с залите. Финансирането, главно финансирането на малките клубове като цяло, подновяването на спортните бази и осигуряване на по-добър тренировачен процес, нали, за младежта. Аз не мога да позволя да заведа дете на състезание, когато то... Как да кажа, не бих похарчила, нали, нямаме парите, за да го изпратим на състезание, да го мотивираме и детето да така остане за атлетиката. Смятате ли, че е бил правилен избор? Да, за разлика от предишният министър на спорта, този е наистина по-правилен, защото ще наблегне, както той каза, на спортистите и той е и спортист, бив спортист. Всеки може да бъде, който е наясно, който е в спорта, трябва да е точно такъв човек трябва да бъде. Дали точно той или някой имал е по-добър избор? Не мога да кажа. Този господин, честно да ви кажа, аз не го познавам. За мен е никой. Първо, има много заслужили майстор на спорта, световни шампиони, олимпийски, заслужили треньори, който всеки може да вземе това място. Какво очаквате да се направи за Хасковския регион, за отборите от нашия регион? Еми да могат да кандидатстват по много програми, които дават наистина финанси и да станем по-правилно точкуването от Министерството на спорта за отделните видове спортове. Ако това се осъществи с малко повечко финанси, аз мисля, че детско-юношеския спорт в Хасково ще има предимство. И добро внимание на спортните училища, защото децата в спортните училища, развитието се дължи точно на това, да имат достатъчно финансиране и участието им в повече състезания. А ние не го правим поради финансова причина. За индивидуалните спортове да има един вид финансиране, за колективните друг вид финансиране, тъй като да кажем, при индивидуалните спортове може да спечелим медали от световни европейски първенства. При колективните спортове това е много трудно. За клубовете в Хасково, според класирането на клубовете, трябва да има и отпускане на пари. Отборите, които са от провинция, те са основата на всички големи, останали големи отбори, клубове, нали, които са, да кажем, в София, има и в по-големите градове. Малките клубове захранват големите. Отборът на спортен клуб по тенис на маса Хасково продължава подготовката си преди втори кръг на държавното отборно първенство на А-група. В събота в Пловдив Хасковли ще се опитат да запазят лидерската си позиция във временното класиране.
Дни преди двубоите от втори кръг на отборния шампионат в А група, Хасколи проведоха приятелски срещи с отбора на Асара Симеоноград. В Пловдив състезателите на Хасково заминават като водачи в класирането. В предстоящият кръг на първенството местният тим ще играе с отборите на Национална спортна академия Неделино и Юнак Ардино. След първия кръг се очертава с отбора на НСА така конкуренцията ни. Надяваме се вече, ако успеем така да ги превъзмогнем, да ги биеме и да се утвърдим на върха и да зимуваме на върха този полусезон. След първи кръг Хасколи са с актив от 12 точки след 4 победи. Аз съм максималист и винаги очаквам добро представяне. Състава на Хасково, освен капитана Павел Костадинов, са включени Костадин Ангелов, Любен Пейков и Любомир Янакиев. Сиера Уорън попадна в класацията на сайта BG Basket за топ 5 на най-полезните играчи и в трети кръг от Националната баскетболна лига за жени. Състезателката на Хасково 2012 дели второто място с Клеандра Робъртс от Рилски спортист. Първа в класацията е Кристина Сантьяго от Имана Дунав. След като в първите два кръга от сезона Сиера Уорън бе избрана от сайта BG Basket за MVP, сега тя отстъпва лидерската си позиция, но само с едно място надолу. Състезателката на Хасково 2012 е втора в класацията по полезност за трети кръг. Позицията Уорън дели с Клеандър Робъртс от Рилски спортист, като двете са с еднакъв коефициент от 25. При победата над Нефтохимик в последният кръг, състезателката на Хасково 2012 реализира 25 точки и 19 борби. Робъртс от своя страна е с 23 точки. В матча с Монтана тя реализира и 8 борби, 4 асистенции и 3 отнети топки. Жаклин Златанова от Дунав и Даниела Петева от Монтана са съответно на четвърто и пето място в топ 5 на трети кръг. Сиера Уорън със своите 25 точки е най-добър реализатор на кръга. На първо място е и по брой борби. Друга състезателка на Хасково, Олга Добровина, е втора при асистенциите с 8 реализирани. Това е поредният път, в който състезателки на Хасково 2012 попадат в класациите на BG Basket за най-добри показатели в първенството. Възпитаниците на спортния клуб Торнадо спечелиха поредните си отличия през годината. Този път в рамките на 12-ти национален фестивал по бойни спортове. Състезанието се проведе в столичната зала Универсиада. 11 от състезателите на Хасковския клуб записаха участие в Националния фестивал по бойни спортове, карате, таекуондо, джу-джитсу, кендо и полицейска защита. Организатор бе полицейската карате джу-джитсу федерация. Възпитаниците на Торнадо се включиха в състезанието по карате. През 7 годишните Денис Джуменов се класира на трето място индивидуално ката. Димитър Генев също се класира трети при 8-9 годишните на ката индивидуално. Стефан Петеларов приключи състезанието на трето място индивидуално ката при 10-11 годишните. Националният фестивал в зала Универсиада бе контролно състезание на разширения състав за Балканското първенство за каратеки от 14 до 21 години, което ще се проведе от 12 до 14 декември в София. И четиримата състезатели на Торнадо, включени в състава на националния отбор на България, спечелиха отличия. Габриела Стефанова е второ място на индивидуално ката девойки старша възраст. Мариан Найденов е трети на индивидуално ката юноши старша възраст. С бронзов медал приключи участието си Александър Христов на индивидуално ката юноши старша възраст. Богдан Бонев се класира на трето място при мъжете до 21 години на ката индивидуално. Такава беше новинарската ни емисия днес. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ETV от нашия екип. Хубава и спокойна вечер!